Здравейте, приятели! Аз съм Нинджа. Сега ще имам един клип за изоставям едно село, което хората затварят след 9 часа и чуват гласове на мъже, деца и жени как крещят. И звучи натъпани. Реших да проверя. Разрових се и намерих това клипче, но първо да ви покажа за какво става въпрос. Пишете село Шишенци и те ви излизат. То направо го има тук. Има самодиви, изправят костите си на Шишенци, мистерии, стандарт, нюс. Аз тук съм търсил малко мисълчие. Ето ги. Сто 20 души са в селото. Да. И хората заключват вратите на домовете си и не смеят да излизат навън. Всеки ден се случва това. Вечер се заключвам, страх ме е да не ме изядат. Странно е това. Мистериите на Шишенци се подсилват в твърдения на местните, че само няколко години 5 мъже изчезнали безследно. Двама от тях по-късно са били открити и не помнили нищо от периода, в който липсвали. След това пък започнали да се припомнят странни истории, които не звучали логично. Овчар пък разказвал как една вечер закъснял да прибере стадото и при залез слънце видял край местността Банчовата чешма самодийско хоро. На следващия ден хората от селото отишли там. За земята около чешмата била оттъпкана под формата на пръстен. Добре, обяснете ми, хора, какви са тия неща? И да започваме с клипчето. Сън или реално? Истина или фантазия? Този звук аз го сравнявам с, нали ви казвам, значи с сватбарски си звукове с... Страхувам се. Страхувам се. Здравейте, вие сте с предаването Темата Буна телевизия Видин. В това издание на предаването ще ви отведем в село Шишенци, за да ви разкажем за всички необичайни природни явления, самодиви и таласъми, които десетилетия наред стряскат местните жители. Останете с нас. Приятел, това не мога да си го обясням с тия работи. Гадите, странните неща да се служат. Тук в Сливен не се служат такива. Изоставени сякаш от всичко и всички, някъде там живеят чепа хора. До това някъде се стига трудно. Тук времето и съзнанието на предишните поколения са оставили отпечатъка на една кървава сватба, чиято история и до днес стряска местните жители. Добре дошли в света на паранормалното, необичайното и свръхестественото.
Добре дошли в село Шишенци. Има си нещо, което никой не може да го каже точно какво и да го... Нали, ние, понеже бабите така са ни казвали, че това е самодива и ние му казваме самодива. Сега може и да са извънземни, но не можем да кажем. Никой го не е видял. Лятото, понеже е топло, старите хора излизат навънка да спят. По колата, по някои дъски, така нахладно. И тя през нощта видяла около тая могила жени, които били много високи, облечени в бяли, много ефирни дрехи. И се движили в кръг. Не знам, приятели, да го чуете, но само да кажа, че през лятото старите хора вън да спят и до могила са виждали високи жени с бели рокли, които са играли около кръг хоро, не знам какво е това. Като разстоянието от едната до другата било голямо и с много високо вдигнати ръце. Не се така допирали една до друга, ръцете им били постоянно горе. И това траело при нея, както тя видяла, около 10 минути. Тогава една от тях се отделяла, излитала нагоре и другите малко след нея се движили пак и пак излитали и те нагоре. Странна история. Съпругата ми с още една жена са били на нивата до късно. Тази цялата история се явява. Ихо, иха, детски гласове, музика, тъпани и така набързо. Колко, няма 2 минути са много. И всичко такова витание на въздуха изчезва. Убити, изклани или просто изчезнали. Това не е сценарий от филм на ужасите, а историята за убитите преди десетилетия сватбари. Ма биха тръпки. Гати селото. Някой път, приятели, му да отидем там. 30 лайка и ще ви тия лято там. 30 лайка. Не 10, 30. Която и до днес се предава от уста на уста в Шишенци, а духовете на загиналите не дават покой на местните и до днес. От село Гюрово. Там е била сватбата, това е в местността Солиша, там е имала среща. Там е била сватбата, доколко аз така знам историята. Дали е така било, нямам представа. Защото все пак съм малко в по-младите, такова старите хора по-добре знаят. И там е била сватба, там са нахули разни такива, не знам, татари, точно татарите, имало разни такива други подпомагащи такива. Имало си е, ние не сме тогава, тук не е мало село, не е мало Шишенци, тогава е мало, да ги знам какви са били. Подпомогнали се на тия хора, за да... Нещо е било, че булката е трябвало да бъде на други хора, не за този човек, който го. И така е стана историята, че изполклали ги там, нафръгли ги, това е до тук. Много хора са ги чували, но са се притеснявали и си мислили, че като го споделят с някого, ще ги помислят, че са откачени, че са луди. И от тази гледна точка всеки се е крил. Чул си го всеки за себе си, се е крил и не е искал да го разказва. Но аз почнах така насам натам да го споделям това. Така, аз ходих на нивата, ходих на лозето, това чух, защото тогава държахме лоза, сега вече го не държиме. И там се чува една, значи музика си диптем, направо нормално музика, която си свири и след това се отвиква в един глас и като на сватба. И съм се замислила какво може да е това и съм си тогава на времето си мислех, че действително някъде нещо се прави. Я пристануша, я сватба, я... Но не съм. След това вече започна да се говори, че това са самодиви. Говори се за някаква потънала сватба, която аз съм слушала от наши такива, които са съвременници на това. Че те са слушали такава легенда,
за някаква сватба, което е било клето. И тези хора им е било обречено да потънат. Тая кръвава сватба, сега тия хора, които са изклани и нафъргани там в тия гробове, сега техните души се възраждат и излизат за... Сега как да го кажа, не знам и аз как да го нарека. Просто излизат в душевността, в живия свят сега, в който в момента съществуваме ние. Гласове на самодиви или лай на чакали се чуват в селото. Историите са различни. Виковете и днес обаче стряскат местните в съня им, а странните и необясними случаи продължават. Чувал съм самодивите, не самодиви, а чакалите, вечер към 9, обикновено към 2 през нощта, и като викат тук близко около нас, ставам, святка ламбите, защото тази външната изгоряла държавната, и ти избегат и готово. Те така са ги чу, гласа и само. Не съм чувала нищичко аз и нищо не зная, не съм видяла. Аз бабо не вярвам, че има такива работи. Чуваме, че има някакви гласове, като къде викат из село, ама ние знаем, че са чакали. И вечер, и нощеска, аз не съм чула духове за самодиви, за такова не мога да кажа. Абсолютно няма какво още да има някаква връзка с чакалите. Това въобще няма какво да се коментира. Нали, много казват, ама това не са самодиви. Тези ловджиите, това били чакали. Не може да са чакали, защото чакала трябва да бъде долу по земята. Той не хвърчи във въздуха, докато това е горе. Майка ми е казвала, че имале кобила и една сутрин стават и сплетена опашката като пленук. Това ми е казано и това знам. Отидах да прибираме една бабичка с овци тогава и гледахме, има се зареди тук с овцете, на разни такива неща. Отидам да прибираш, закъсня бабичката, викаме, нещо е станало. Викам, сега възрастни хора, всичко се случва. Отидох и так му стигам там до стадото и тя в едно бирче излизаше. В един момент разбирате ли какво се случва. Неква сила, какво дойде, аз не мога да си обясня и до ден днешен. Значи просто подигна, чувствам, че подига и овцете нагоре. Чувствам, че подига и овцете. Викам на бабата, тя баба не, тя е починала лека и пръс. Викам, баба не, фащи се да някаква търница и се дръж. Дръж се, викам, като отмине това, аз просто не знам. Какво е това, хора? Все едно извън земята идват и да подигат всичко. Как му е? Нещо такова да повдигне овце, хора, кози, крави, каквото там отглеждат. What the fuck? Знам, какво е? Нямам представа какво това чува. Значи също около такъв. 2 минути са много, това беше много късо. Всичко потушава, иначе такава сила, някаква като въртележка се получи нагоре, не знам. Отдавна там, къде ни е била държавката, колипката, къде са живяли тия, че са изкачали и са пяли, като горе по въздуха се чуят тапани, музика, викане, но това е било, кога съм била и аз за дете, да ти кажа, мога да съм била на 7-10 години, не помня. Ние постоянно тук чуваме тези звуци. Те се чуват от едната страна на селото и веднага започват и от другата, като това е във висине горе. Чуват се звукове на възрастни хора, на плачещи хора, на деца. Макар че голяма част от къщите са пусти и обезлюдени, една от тях е по-зловеща от всички. Това е къщата на Лиляна, в която според историята е бил настанен зъл дух, полтергайст или нещото, както го наричат местните. Брадви и ножове се забивали сами в стените, хвърчали вилици и чаши. Покъшнината сама се местела. Какво? Ако го чухте, майко,
имало най-страшната къща е била на Лиляна, или как беше, не чух името. Настани е бил зъл дух, там в нощта сами са фърляли ножове и вилици по стените. Блъскали са чаши, не, ето е... Гласовете говорят. При тая Лиляна имало разместване на мебели, на мебелите. И просто са падали разни предмети от таван, от полици, от бюфети и са падали на... И детето ги е виждало. А майката, която е така много будна жена била, казва, че тя се страхувала от тия неща, майката. И това, но казва, случват се. Случили се при тях. Тя е много интелигентна, но е била много под въздействието на тия неща. Чувала ги е. Не е ходило на училище от страх от това. Дали Приятели ми се това бе клипчето. Направо главата ми... Саналеш. Очаквайте следващите ми клипчета. Абонирайте за мен, пишете долу коментарите, ударете лайк бутона. Чао!